по друг сюжет. Нарушителите на пътя, как ще бъдат наказвани, кога се смъкват регистрационните номера на автомобилите, кога се спират от движение, кога се отнема книжката и много солени глоби. Смятахме, че започват от 700 в града за превишена скорост, могат да стигнат, няма таван, над 1000 лева при много висока скорост. Представям ви гостите. Настимир Ананиев, председател на Комисията по транспорт в парламента, и Ивайло Караниотов сме поканили също като, като експерт, познавач, човек, който може да коментира дали това ще има ефект. От сега виждам, че е скептичен. Като редови гласоподавател. Добре. И данъкоплатец съм тук, а не като специалист. Добре. Надяваме като шофьор все пак. Защото... Скептичен е, преди малко. Шофьор съм и съм редови. Първо да покажем и графиките и съвсем накратко да информираме. Хората мисля, че вече разбраха. Превишената скорост ще се наказва много сурово от към глоба. Ще има и дерегистрация на автомобила. Ето такива случаи. Отказ за тест с дрегер, над 0,5 промила алкохол, без шофьорска книжка. Да покажем набързо и другата информация и после ще коментираме. За участие в гонки, ако си организатор или просто участник, глобата е 3000, без книжка оставаш до една година. Друго от нововъведенията, при шофиране в насрещното, много такива случаи сме показвали, глоба 1000 лева, 3 месеца без книжка. И още, това вече са скоростите, при превишение с толкова над допустимото са глобите. 400 лева при до 40 км в населено място, 50 км вече става 600 лева, даже 700 всъщност видях, че е в населено място. Да. И смятахме, че ако ограничението е 50 км, а пък караш със 103, се става 1000 лева глобата. Това е накратко информацията. А разстрел кога има? Ивайло Караниотов пита разстрел кога има. Добре, тогава хайде вие започнете. Още нямам думи. Нека господина си. Защо не смятате, очевидно не смятате, че това ще стресне, че ще е полезно, ще проработи и ще действа дисциплиниращо на нарушителите? Това е идеята. Ами вижте, аз за пореден път грубо звучи, извинявайте, нищо лично, но си мисля, че в тази жълта сграда се събират хора, които са нефели. Защо? И куват закони, които са извън норми. Вижте, всеки човек, който е на улицата, първо, очевадно е, че това е извън нашия стандарт. Във всяка страна глобите са, доколкото прочетох, до 40% от минималната заплата. Това значи 100 лева за максималните глоби или 150 лева така за максималните глоби. Освен това, всеки един човек, който е на улицата, вътрешно себе си прави друга статистика и си казва какво бих направил аз, за да въдворя някакъв ред в това движение. Хората, които правят нарушения такива, те няма да си платят тези глоби, както не ги плащат сега. Хората, които умишлено правят тези нарушения, те си взели мерки, за да не бъдат хванати. Как така? Нали? Защо да не бъдат хванати? И заради да поставите под въпрос приложението на закона, глобите. Защо няма според вас да бъдат събирани глобите от тези нарушители? Какво ще се случва на практика? Вижте, тези глоби са зловещи за българския народ. Не е ли добре да са стряскащи и зловещи, тези, за да плащат? Тези, които ще плащат, ще бъдат най-невинните. Както сега, бабичките си плащат данъците и дядовците и въпреки това съдя изпълнителите им взимат гарсонерите за 300 лева. Същото е. Някой ще наруши с 20, с 30 км. Човек се изпуска, случва се. Без нарушение на правилника, просто скоро ще си плати глобата. Циганина, или както вие трябва да го наричате, Рома, с ладичката за 300 лева ще излезе, ще взриви някаква кола, някакви хора и няма нищо да плати. Защо? Защото няма начин да плати, няма откъде и няма форма. Добре, разбрах. Това е важен детайл. Аз тотално не съм съгласен с това, което се казва. Първо, защото
менталитета всъщност, трябва да се борим с този менталитет. Някой да превиши с 20-30 км е окей. Okay. Вчера на Фейсбук четах един приятел, който пише: ми някой път с жената ни се случва да се почерпиме, нали, и може една-две бири, сега ще ни вземат колата семейната ли, като сме с 0,5 промя. Точно този менталитет трябва да го спреме, защото менталитета с две бири може, няма как да става. Една бира, даже и на човек като мене, аз няма да, ако ме тестват, няма да дам над 0,5 дрога, над 0,5 промила, но ще афектира моите действия, моите реакции, ще бъдат по-забавени при една ситуация, която може да доведе до смърт на пътя. Можем ли да си позволим ние да сме първата държава в Европа за 2015 по брой убити? 708 човека или 95 на 1 милион жители. Може ли да си позволим последните 5 години да имаме 50 000 ранени от ПТП-та, които костват стотици милиони на държавата? Точно тези мерки са толкова сериозни, защото те искат много ясно да имат един дисциплиниращ ефект върху шофьорите. Работиме сега в посока и събираемостта, която наистина е ниска. Тя е 30%. Добре, този аргумент на Ивайло, че тия, които сега се измъкват и не плащат, няма и да плащат и по-високите. Вече не съм съгласен с това. В момента, знаете, задейства Агенцията за електронно управление. Аз работя много така тясно с МВР, защото всъщност те в момента си апдейтват абсолютно всички системи. В момента, в който държавните системи започнат да си говорят, ще бъде много трудно ти да избягаш от плащането на глобите си. В момента те си говорят много бавно или не си говорят помежду си. В момента, в който се случи тази координация, и това е в процес вече тръгнало. Това не е нещо... Вижте, безспорно ние се апгрейдваме. Извинявайте, безспорно почваме да събираме. Аз в момента се сблъсквам с питбулите на властта, тези съдия изпълнители, които са безпощадни и събират всичко и описват всичко и така. Безспорно ще настигнем Европа в това отношение. Описват ви някакво имущество ли? Въпреки, че това е предмет на друг разговор, но нещо това, имате случка. Не, имам случка на тотална събираемост, беззаконна. Няма никакво значение. Аз така си изплаквам, като казах, редови граждани. Моето мнение не тежи пред вашето мнение. Аз съм един просто пострадавш гражданин. Разбирате ли? Вие казахте нещо много верно за менталитета. Менталитета на българския шофьор е безобразен, да, защото сме първо поколение карачи. Бащите са ни едва ли не карали каруци. Ако му поискат 1000 лева, обаче ми бръкнат в джоба, не, няма ли да, не, да той си кажа се... аз с този менталитет? Не. Много скъпо ми изгледа менталитета. Българина е свикнал, нали, в сутринта дадохте едно клипче, как едно немско момиченце ходи и един арабин го рита в гърба. Българина е свикнал на това да го получава от властта и той се приспособява. И той непрекъснато, получавайки тия ретници, той казва: аз така ще си скрия номера, ще си го изкалям. Тук ще мина нарочно пред камерата с 300, за да ви покажа такова. Този, който нарушава, го прави умишлено и го прави с предпазните мерки да не бъде хванат. Е, какво, да не бъде в обхвата на закона ли? Разбирате ли, трябва, когато се правят закони, първо да се съобразят с стандарта глобите и второ да се съобразят с менталитета на българина. Защо не предприемете мерки за оправяне на тази хавра на улицата? Защо статистически не видите, че катастрофиралите коли са под среден клас? Това знаете ли какво говори? Това говори, че този тип хора катастрофират по две причини. Едната е менталитета, другата е, че тези коли не могат да оправят пътната, не могат да насмогнат на пътната обстановка, на условията на пътя и за това катастрофират. Може би си има предвид стария автопарк. Това ли имате предвид? Да. Нямам предвид стария автопарк, а стария автопарк е следствие. Лошите пътища. Стария автопарк не може да насмогне на лошите пътища. Скъпите коли рядко катастрофират, ако някой не ги удари. Колкото и не, бързо аз, да кара. Аз до някъде съм съгласен с вас. Въпросът е, ние трябва ли да спазваме правилата и законите или не трябва? Защото вие казвате, има ни хора, които се измъкват от законите. Измислете и начин. Те могат... Измислете начин, не рекетирайте масата с пари. Не, вижте сега, не, аз не съм съгласен с вас, защото законът се прилага, когато някой го е нарушил.
Когато вас ви фанат с 0,5 промила в кръвта, тогава ще бъде приложено. Ако вие не сте пили, вярвайте, това е страхотна основа за корупция. Защото аз ще съм съгласен да плата всякакви пари, само не тези пари. Дори ще съм съгласен да плата на Фатмака тези пари, които са равни на глобата. Оправданието корупцията, само и само да не влезат в държавата, говориме за манталитет. Оправданието корупция, значи абсолютно нищо да не правим. Защото всеки ще каже, ми то винаги ще има корупция. Ето вижте, ония ден имаше репортаж, в който катаджията върнал 50 лева, които някой се опитва да го подкупи, защото е карал без книжка и без да гражданска застраховка. И това са примерите, които трябва да се дават всъщност. Не ги е взел. Нарушение, което... И е арестувал човека, който му ги е предложил. Но аз исках също да кажа за самото отношение. Самия закон няма да реши всички проблеми. Проблема е тук, че трябва да влезе обществото също и семейството. Ето дам пример. Вчера е студентския празник. Много пъти компания, която се весели, тръгва да се прибира. Приятелите в тази компания знаят, че някой е пил, но се качват в тази кола. Не спират шофьора, който е пил. А то трябва да почне всъщност от този кръг, от най-близкия. Да има това отношение към този проблем. Обаче трябва ли манталитета да му търсим удобен на манталитета закон, разбира който се. Да му уйдитва на този да манталитет? Или манталитета трябва да е не живото застрашаващо? Ние не можем да станем бройлери европейци. Не го ли разбрахме това? В момента, в който дигнем събираемостта с мерките, които сме подготвили, ще дигнете, сигурен съм. И аз съм сигурен, че ще я дигнем. Въпросът е, удари ли по джоба някой глобите от 700 000 лева, той не може да се позволи да ги плаща всяка седмица. Българина ще се съобрази така, че да не го хванете следващия път, гарантирам ви. Аз не знам сега как ще се съобрази. Въпросът е, масата, която е, да се съобразява и да знае, че има закони, които се спазват от всички. Това бяха моите думи. Аз спазвам законите, искам човека, който кара срещу мене, също това да ги спазва и да се съобразява. Ще ударите масата, която е склонна да плаща. Не може да ударим масата, обаче, ако нарушава правилата. Българските шофьори в чужбина... Виждали ли сте една и съща кола с каква скорост кара магистралата от гръцка страна към... кулата. Да. И после дето и после от българска страна манталитета. Защото има строги правила, които не се спазват. Защото там не може да се оправи, а тук може да се оправи. Това е. Иначе, там с гърка е... манталитета не може да се оправи с гърка полицая, а тук може да се оправи. Това е. Сега, това с навлизането в новия закон, между другото, даваме много повече правомощия на електронните фишове и ги регламентираме. Това значи повече видеозаснемане, видеорегистраторите за мен също са един от приоритетите. За мен всички публични автомобили, закупени с публични средства, трябва да имат видеорегистратори, които да се използват срещу нарушителите на пътя. Така че аз мисля, че вървим в тази посока, в която да, винаги ще има някакви малки тарикати, които ще се опитат да избягат от системата. За съжаление, вървим към рекет на хората. Да, това е. Рекет, не можеш да рекетираш някой, който е нарушил закона. Рекетира се в Европа. А хората за това там са бройлери и са умрели от страх, защото са рекетирани. Ние вървиме към това. Съгласете се, че е не така. Не може да си позволим да губим по 800 човека на година. Това не, не е проблем. Това не е проблема, че се нарушава правилника и се губят тези хора. Това е манталитета, повярвайте ми. Вие няма да спрете Рома сладичката за 300 лева. Се бори с сериозни... Като му вземеш ладичката на Рома с 300 лева, той няма да може няма вече да кара. Няма да му мигне окото. Да, е проблем, да, ако нямаш кола, не може да караш с манталитет. Си купи, трябва, ще си купи кола веднага. Добре. Ще дискутираме още, понеже са важни тези нововъведения. И най-важното е да има ефект, да се намалят тези жертви, а не да има нови условия за... Ефект ще има за бюджета на държавата. Ще има повече пари. Ако има нарушители, ще има и ефект. Ще има пари за държавата повече със сигурност. Ама това значи, че има и нарушители. Ефектът е този. Не. Тема с продължение няма до съгласие, няма да се стигне за сега. Ще видим как ще заработи. Виж, много е важно самото отношение, манталитета, който говорим. Да. Трябва да се бориме с това нещо, но всички. Само закона няма да защо помогне. Защо не вземете други мерки? Защо не направите едни разяснителни курсове? Защо не обясните на българина, че като му светне зеления светофар, и десетата кола, той затова е сложен високо, трябва да тръгне, а не да си обърне чантата и да почне да търси разни работи. Това са новите добре неща, които сега ще се насочат към обучителния процес. Кога? Благодарим ви. Кога? Благодарим ви.
Ивайло Караниотов, Настимир Ананиев. Тема наистина с продължение. Благодаря ви.